Здравейте, приятели! Намасте! Отмина и месец април с неговите последни трудни дни, като нагнетена енергия от космоса, от Слънцето, слънчевата плазма, която се изсипа над Земята, обляя и създаде дискомфорт в нас, хората. За онези, които бяха по-сензитивни, усетиха тези вибрации, тези плазмени енергии, които бяха трудни, но трансформиращи на телесно ниво, изграждащи единната връзка в нашето триединство дух, душа и тяло. Тези енергии бяха агресивни, но необходими. Енергиите, които протичат и в момента, са леко по-щадящи за онези от вас, които са успели да преминат това изпитание. Но за другите събитията продължават, защото ще има още много промени на телесно ниво, в духовен аспект, както и в момента е отворена полевата информация за онези, които могат да приемат ченелинг, могат да записват и да споделят активно, тъй като в момента единното поле през този коридор е отворено за тях. Има много ценна информация и сега аз ще сведа на вниманието ви онова, което през тези дни приех аз като информация. Информацията е много изобилна от различни нива, от Арктурианския съвет, от който най-често аз контактувам, но също така имаше и ангелски знаци, които се отнасяха специално до мен, но имат и общо значение за всички търсачи на истината, за всички желаещи да бъдат в духовното единство. Затова аз ще подбера онова, което бих могла да споделя и с вас. Ще започна най-напред с знаците, защото те за мен бяха най-приятни. Както знаехте, аз също на физически план тези дни преминах тежкото изпитание и получих увереността от Архангел Гавриил, от Архангел Михаил, че ще се оправя и че всичко ще бъде наред и че това са просто трансформации, които касаят моите клетки, моята меридианна система, моето ментално тяло и моето етерно тяло, които способстват аз да направя пълната си връзка и да слея висшия си аз с духа и моята душа в този живот. Но тези трансформации, тъй като са много плътни, плазмени, бластерни, силни, играят особено важна роля за трансформирането на ниво клетка. Аз си записах значението, което ми продиктуваха моя Архангел Михаил и моите учители на цифрите, които виждах през тези дни. Най-напред видях 11-11. Това са двете единици, но това също така е 11-то ниво, откъдето трябваше да получа следващите дни информацията. По
принцип, когато видим 11 в живота ни, значи, че Висшия Вселенски свят иска да ни каже нещо, което се отнася не само лично за нас, но и да сведем до останалите. И те лично към мен се обърнаха така: смел полет на мисълта ти даваме. Пиши, пиши, пиши онова, което ще ти кажем. Подкрепяме вярата ти. Ти се синхронизира напълно дух, душа и тяло. Готова за дълбоките космически промени, за новото начало на Земята към освобождението от матрицата. Твоята осъзнатост и това, което свеждаш на хората, ще доведе и нови освободени души в духа. И напътствията са важни, затова пиши и предавай. Другото число, което видях, беше 15-15. Нумерологично единицата подсказва ново начало и нов път, а петицата носи енергията на свободата, извън правилата на този живот в матрицата. Така че двете числа бяха свързани едно с друго. 11-11 и 15-15. Също така, продължение на 2 дни, аз срещах също и числото 12-12. Но също така в полунощ, неволно поглеждайки към компютъра си, видях 00, т.е. полунощ. 12-12 от своя страна отново е в съюз с единицата и двойката и подсказва също за ново начало, но и за победа. Нещо преминато, което като тройка 1+2 също говори за осъзнатост, лекота и триумф. Триумф в някакви нови възможности. Значи ще бъдат увенчани с успех. Числото 0 обхваща всички останали числа в редицата от 1 до 9 и говори за една поредност и една завършеност. Числото 0 като позиция означава зануляване на нещо, на някакво събитие, на етап от живота. Но също така числото 0 е алфата. Древните хора са смятали кръга за Божията сила. Обикновено, когато ако някой от вас е получавал информация като стенограма с знаци, много често се получава като кръг с точка. Това е божествената сила, централното божествено ядро или алцион. Но също така, да не се отклонявам, да обясня, 000. Аз видях 4 нули. 00, 0 часа и 00 минути. И за това продължавам обяснението. Нулата се счита за начало, както казах, на едно духовно пътуване, на един нов етап. Когато се появи за вас, вие сте
помолени да се вслушате в собствената си интуиция и в вашия висш аз. 00 се отнася до практики, молитви или медитации, за които Вселената ви моли да наблегнете в по-голямо усърдие. При мен не беше и директно като информация казано медитации с пранаяма. Затова в следващото видео аз ще наблегна на медитация в пранаяма, която да помогне и на останалите, които минават по този път, по-лесно да преминат трансформацията на телесно ниво. Вселената подчертава посланието си към вас, когато има 2 нули, и тя иска да обърнете специално внимание на нещо, което се отнася до вас. 3 нули означават, че това трябва да бъде извършено неотложно, спешно и веднага от следващите часове, за да можете по-лесно да занулите етапа от своя живот и преминете към новото в това, което ви предстои в духовен план, в житейски план, за да може да ви подпомогне енергийно. Ангелското число 4 нули представлява майката на всички ангелски числа. Това е края на материята, излизане от матричната зависимост и работа в духовното. Вече на по-високи нива, с по-високите измерения от 5-то ниво нагоре. 4 нули означават, че ситуациите в живота ви са завършени. Това, което е трябвало да преминете, сте преминали и кармичният ви кръг е завършен, но ви предстои издигане към по-високи духовни нива, работа с подобни на вас хора, които да подпомогнете. Както казах и преди малко, информацията е от 11-то ниво, от 11-то измерение и нейната цел е да я предам, за да може да се сведе до душите от 9-то измерение, които са в момента присъстващи на Земята, но също така се отнася и за всички останали души в 3D, за да може да се завърши цикъла на монадата. За онези, които желаят да направят това. Онези търсачи на истината, които се стремят в своя духовен път да израснат и да получат своята връзка дух, душа и тяло. Връзката с Висшия Аз и работата с Него. Защото чрез енергията, която е в нас, кундалини, ние правим това чрез медитация, медитативни практики за духовно усъвършенстване. Сега ще ви прочета какво трябва да ви предам. От високите нива изпращаме ти поздрав и молим те да сведеш тази мъдрост от вселенската ни пълнота. Вековна памет
за душата и единна за духа. Не страх не трябва да скове душата, а свободата на духа. Да се подеме, за това е важно знанието от астрала, от Акаша, да може всеки да си разчете. Във всяка душа наша има божествена искра. И войни, като Михаила, които борят се за тази свобода, за да победят окончателно тамата и настане свободата на духа. За да вибрираме синхронно във вибрациите на вселенската любов и да пребъде в светлина всяка една пораснала душа. Много хора и души сме призвали за възвръщането на мира, на вселенската хармония и на любовта. Началото положено бе в 2012. Мнозина, вцепенени от страх, жители на тази земя, мислиха, това е краят. Това апокалипсис е и край на света. Така календарът на маите, който свършик имаше дотам, оказато и въздействие на страх. Но други не се поколебаха да отрекат това. Те тайно мислиха си, че всъщност краят на това е бил краят на тази цивилизация, на маите. И да, така е. До тук, но не бе ли това догма, която не беше правилно прозряна? Вселенската мъдрост казва до тук, но не на живота на земята, а на гнетът, на догматичното мислене и подчинение. Край на старото, което и до днес живеете. И не вършещо вече нищо в живота. На всяка цена. Не на старото. Сложете край на старото. Да, край. И видно да е, че вече така не ще да е. Опомняне, нулиране и нов старт тук е нужен. Старт, в който ще се появи новия мироглед. За всеки един в пътя му към своята мъдрост в духа. И оттам да почерпи тази информация, която нужна е, която знак е, че вместо да се подадете на негативността, която шири се в света, изправете се
в своя вътрешен мир. Потънете, погледнете, какво ще видите там. И не това е път безброд, а огромен потенциал. Опомнете се и размислете. Не трябва ли тук нов подход и нова мисъл да озрее във вас? Четете знаците по своя път и вгледайте се в себе си. Тогава ще разберете, че не сте сами, а има ангел, който бди за всяко нещо във вашия живот. Има брод за вашата душа. Отвърнете се от този ужасен свят на войни, на бездушие и забързаност. Опомнете се и погледнете, сякаш отстрани сте. Къде е вашия самоконтрол в този ужасен свят? Вие съучастник ли сте със своето малодушие? Че от вас нищо не зависи. И подчинеността в мисленето ви робува на това безвремие в Кали Юга. И това радва шепа вълци, а те не са в овче кожи вече. В последната агония на този стар ред опитват се да въдворят ви в нов световен ред, по тяхно разписание, и в него да ви убеждават в небивали неща. Прозорец на изкривяване и мислене чрез медиите пълнят ви главите. Радио и телевизия. Спрете. Погледнете себе си и вгледайте се. Какво иска вашата душа? Тя не иска този смут, в който вкарват ви като овците. Четете знаците. Когато нещо много се повтаря, то има обертонова цел. Да, и като я преповторите, да я вземете за истина. Но будната ви съвест знак ще ви даде. Не, това така не е. Потърсете своята съвест. Събудете се и ще чуете гласа във вас. Гласът на истината вика. Ще усетите духовния си взор във вас. Водача, който вика ви. Свободната ви воля, която Бог е дал за вас. Учете се да разпознавате лъжата истина ли е. Огледайте се. Има други като вас, с които да живеете в единомислие. Защото всички сте творение
на тази земя. И всички, черни, жълти, бели, сте заедно на тази земя. Отговорите са вътре, във всеки един от вас. Планетата се нуждае от вашата енергия, за да се възроди. Научете се на себепознанието, себеуважението, себеувереността, че вибрациите да са положителни. Всяка ваша благородна мисъл нека прояви се във вашата реалност, за да стане в съюз с Вселената реалност, където вашия дух ви очаква. Късметът е на ваша страна, повярвайте в това. Ангелът, който се грижи за вашата цялост, бди за вашата телесна същност. Дава ви знак, насърчава ви. Съсредоточете се върху чувствата и мислите, които бликат, бликат, бликат. За да развиете своя духовен път, ще трябва да ги укротите. Ще имате подкрепата на ангела си. Това е края и началото на друго. Нови промени и нов благоприятен период. Това е застоя в един миг, за да се успокоите. И той е нужно. Възворете тишината. Позовете вътрешното себе. За да се изравните с вълновите дължини на Вселената, да се огледате за нови знаци, които сочат ви промени в различни области на вашия живот. При всеки ще е знак различен. За някои любов, за други себереализация, за трети работа или бизнес, но точката е една – нула. Тишина. Застой в един миг и после старт към новото начало. Давайте си това време на мига, в който сте в покой, било в медитация или молитва. Всеки както знае. И в тази празнота, в този миг, ще ви синхронизираме с вселенска чистота. Насладете се на това. Почувствайте го в този миг на нулата. Задръжте дъха си за малко. Освободете се от спомените, които чувствате, че тегнат и ви тревожат. Изчистете съзнанието си. Прекъснете този поток на тази тревога, на зависимостта от нея. Освободете се от миналото си. Не мислете за бъдещето си. С ясно съзнание в този миг. Кажете: това съм аз. Кажете си уверено: аз съм тук и сега. Изчиствам всичко, задържащо живота ми.
обстоятелство и го освобождавам от моята душа. Сега аз съм свободен. Душата ми е свободна във всяко време и във всяко измерение и е свързана с мъдростта на моя дух, на опита във всички измерения. Това е моят дом, моята мъдрост и подкрепа. Аз съм едно с духа. Аз съм духа. Защитен съм в своята цялост. На това триединство, дух, душа и в това тяло, в което пребивавам и съм свободен. Аз съм част от хармонията и Вселената е част от мен. Аз вибрирам във вселенската любов. Аз съм. И нека това е така. Амен. Аум. Аумен. Бъдете благословени.